Ще станете по-умни след 60 секунди. Вратата е хлътнала и е трудно да се бута. Просто я повдигнете. Поставете колелце зад вратата. Проблемът е решен. Второ, сганете парче тел на половина. Пъхнете го в ключалката. След това поставете отвертка. Завъртете го и ключалката ще се отвори. Трето, цокълът на крушката се е счупил вътре в фасунгата. Разтопете пластмасово уплътнение с топлина. Бързо го натиснете в фасунгата, докато е горещо. След като изстине, завъртете и извадете счупената крушка. Четвърто, закрепете пяна тръба към стената. Използвайте я за захващане на отвертки. Изглежда спретнато и работи чудесно. Пето, увийте малко тел около отвертка. Оганете края на кука. Сега имате инструмент, който ще спре падането на винтове. Шесто, направете прорез в съединението на клещи. Сега можете лесно да ги използвате за рязане на стоманена тел. Седмо, залепете парче етикетираща лента върху таванната лента. Подравнете я с рамката на вратата. Отрежете излишното по протежение на лентата. Отлепете лентата. Перфектен безшевен монтаж. Осмо, нямате клечка за пирони? Използвайте щипката на гаечен ключ. Хванете главата на пирона и го издърпайте лесно. Девето, пъхнете тел в тръбата. Ще ви изненада. Използвайте го, за да извадите малки предмети от тесни места. Супер удобно.